Добро утро от випаджиите. С Петко рано сутринта захапваме пода да довършим и приключваме с почвите на обекта. Върнете се назад в видеята, ние имаме подробно как се започва един под на цял етаж, даже не на един коридор. Тук какво сме направили? Да стане симетрично към вратите, цяла почка, виждате, зарязани са, навътре влизат, за да може да се монтират хубаво челата. Другото, което е, виждате с гребена, добра работа. Скоро ще ставаме с Петко, може да станем и бербери, така да работим с гребени. Ако някой бербер не харесва, да се обади. И утре, много важно, всякакви въпросителни за изясняване, утре в лайфа, наживо, направо пишете. Какво, колега? И банята ще покажем. И банята утре ще покажем кадри от друга вселена. Петко, давай. Не! Забравихме клипсовете. Вижте колко бързо. Колко време имаме до късия клип, Петко? Давай. Кадри от Марс ще го. Клипсовете забравихме. Рано почваме с лека грешка, но е поправимо. Давай, показвам как лепо към почката. И да ни е лека и спорна на всички днеска. Мокро в мокро. Много важно. Ето. Леко иска с маймунката. Е, тая маймунка и ще стане топ. Чао от нас.